Ние продължаваме с една друга тема, която клокочи, ври и кипи от няколко дни. Журналисти и интелектуалци се обявиха против кандидатурата на Антон Тодоров за председател на комисията по досиетата. В протестно писмо, изпратено и до Борисов, те посочват, че има умишлен опит за ликвидиране на комисията. А номинацията на Антон Тодоров е неподходяща. В края на миналата седмица депутата от ГЕРБ сам се похвали, че е номиниран за поста. Към този момент обаче официална номинация от ГЕРБ не е внесена. Преди дни втория в ГЕРБ, Цветан Цветанов, определи експертизата на Тодоров като подходяща за поста. За мнозина обаче това изглежда доста странно, поредно повишение, след като преди време именно Антон Тодоров беше един от най-яростните критици на управлението на Борисов и Цветанов. Припомнеме нашия архив, архива на Нова телевизия, какво показва за номинацията на ГЕРБ. Едно гостуване на 25 ноември 2013 в предаването Часът на Милен Цветков. Тогава е представена книгата «Шайка», «Бойко», «Росен», «Цецо» и другите. Кратък откъс и след това коментари в студиото. Вие наричате тези хора «Шайка», така ли? В тази книга «Шайка», «Бойко», «Росен», «Цецо» и другите, читателите ще могат да видят 100 документа. 100 документа, които за пръв път се появяват. Документи от архива на военното разузнаване, документи от архива на ПГУ на ДС, документи от архива на ВГУ на Държавна сигурност, документи от военно-историческия архив от Велико Търново. В тези документи се показва, вижда се и от корицата, тази петолъчка в средата на заглавието е много показателна. Зад всички тези хора стои една шайка, която произхожда от небългарската комунистическа партия. Това е, което доказвам през време на цялата книга и ще го кажа за втори път. По елементарен начин плъзнаха българите да казват, че търсенето на отговорност на БКП, на службите е проява на лош вкус. Не, това не е проява на лош вкус. Това е проява на особената петимност на българите да наказват сами себе си и те го правят на всеки дни избори. Защото 1 милион българи или 1 милион и 600 хиляди, които гласуваха 2009 за ГЕРБ, едва ли всички от тях са били наясно какви хора са тропосили във властта. Помните ли, че имаше в WikiLeaks една абревиатура СИМО, в която обвиняваше Борисов в трафик на амфетамини и други неща? Едни германски журналисти, които се позоваха на неназован служител от ЦРУ, казаха, че СИМО било административното наименование на ЦРУ, което се ползва в дипломатическата кореспонденция. Да. Странно защо не обясниха, че CIA, което е абревиатурата на ЦРУ, също се появява в WikiLeaks. Няма как да бъде и СИМО и CIA да означава едно и също нещо. В книгата за пръв път обяснявам, че ако предишният шеф на ЦРУ беше 3 дни гост личен на Борисов и на времето като главен секретар, ЦРУ направи просека на Борисов към западноевропейските служби, една друга служба американска, СИМО, която се казва System Integration Management Office и е част от военното разузнаване, на базата на логистиката, която притежава за електронно разузнаване, е уловила Борисов в нещо, което е написано в тези WikiLeaks. Огнян Минчев, политолог, Тони Николов, публицист, ще включим и Георги Харизанов след малко от Института за дясна политика. Какво се случва и защо е това писмо всъщност с едно голямо не на Антон Тодоров за председател на комисията по досиетата? Разрешете с една хипотеза да започнем. Струва ми се, че на ръководството на ГЕРБ му стана навик да подхвърля проекто политически решения, които са скандални, с цел да види какви са реакциите и да завърши конкретния случай с мъдро в кавички управленско решение. Струва ми се, че сме пред поредния казус от този тип. Аз Антон Тодоров го познавам от много години, той ми е бил студент. Очевидно, той си има качества, които са разпознати в ГЕРБ, поради което е и поканен да бъде техен депутат. Но неговите качества, по мое лично мнение, не са подходящи за тази позиция, тъй като той е един много острастен, политически много поляризиран човек, категоричен. Той претендира да работи на основата на документи, но както видяхме и от откъса до сега, едни и същи документи често при него служат за доказване на противоположни тези. Като се вземе предвид и неговата крайна емоционалност в защитата на определени политически каузи, на мен ми се струва, че тази позиция не е подходяща за него. Тя е подходяща за човек, който е балансиран, независим и който е в състояние действително и със собствения си характер да гарантира, че от тази комисия ще излиза историческата истина, а няма да излизат
съобщения и информации, които да обслужват политическото статукво. ГЕРБ бяха поканени за коментар, за участие в разговор за тази номинация или за някоя друга, понеже официално няма внесена. За сега не искат да коментират публично. А е редно да коментират, освен това в писмото, което вие цитирахте. До Борисов ли е изпратено или да, до парламентарната? До Борисов, до председателя на парламента, до, разбира се, до, и косвено до ГЕРБ, се предлага нещо друго. Вижте, и господин Минчев каза, ние говорим за статута на миналото дори в, и неговите употреби в настоящето. Става въпрос за това, че вече минаха доста години, ние имаме този действащ закон, имаме действаща комисия по досиетата в България. Крайно време да има едно обществено обсъждане. Законът е категоричен, ясен е, че на всеки, съответно на 9 членове трябва да бъде избрана тази комисия, да бъдат избрани от парламента за срок от 5 години. Никъде не е казано, че те трябва да са политически лица. Политическо лице ли е той, Антон Тодоров? И защо според вас е проблем, защо подписахте този текст, защо е проблем той да оглави комисията? Това, което чухме преди малко, напълно обяснява защо той не е просто политическо лице, не е просто встрастен човек в определени интерпретации. Нашата теза е, че начало на комисията трябва да застане експерт или човек с безспорен обществен авторитет, който да няма пристрастени или някакви политически позиции. Сега, позициите на господин Тодоров в случая не ме интересуват, аз пък лично не го познавам, знам това, което знам неговите изяви в медиите и съм преглеждал книгите му. Мен ме интересува нещо друго. Да няма спекулации с миналото и да не се извличат от миналото някакви лищчета. Защото това, което виждаме в тази книга, той твърди едни неща. Това е само преди. Те дали са верни? Ама пък? Никой не знае. Аз дори не искам да ги повтарям, защото човек подлежи на съд за такива твърдения. Преди 4 години те са едни, днес те са други. Това не е изследовател за мен. За мен изследователи е човек, който застава за думите си, каквото е твърдял преди 4 години, го твърди след това, нали? Има вече достатъчно изследователи, има много наши колеги, които написаха великолепни книги. Десетки книги, трябва да кажа, в този период вече излязох от материалите на комисията по досиетата, много документални филми и те запълниха редица бели петна в българската история. Нека да се направи това обществено изслушване в парламента, нека да се чуят мненията на изследователите, тогава да бъде взето решение. Начело на комисията да бъде намерен един човек с безспорен обществен авторитет. Дали пък не е възможно да се търси скандал такъв, че да се постави под въпрос смисъл от съществуването на комисия днес? Минали са много години, каквото е извадено, е извадено. Хайде да не се караме, да не разделяме обществото. Очевидно има проблем с комисията. Бе, трябва ли ни тази комисия? Подозирате ли, че може да има по-дълбок замисъл, понеже видях такива коментари и подозрения вчера? Без да служим на теории за заговора, можем да кажем, че двете основни партии в парламента избират два различни начина за постигане на една и съща цел. Компрометиране и затваряне на комисията по досиетата. БСП директно иска нейното затваряне, по обясними причини. Очевидно е, че партията колективно или по-отделно се чувстват гузни за това, което разкрива комисията по досиетата, въпреки че аз тук скоби ще отбележа, В закона могат да бъдат добавени много неща, които да направят разкриването на тези досиета по-пълноценно и мога да кажа няколко думи за това, но нека да приключа. А ГЕРБ на практика избира поставянето на една политическа фигура като господин Тодоров начело на комисията, като ако оттам започнат да излизат този тип политически фуерверки, които излизат при други негови участия, очевидно е, че работата на тази комисия ще бъде обезценена и компрометирана. И това са опасенията с днешна дата, защото тази комисия ще се превърне в поле на скандали, а тя трябва да спазва стриктно закона. До сега комисията не е предизвикала такъв тип скандали. Да, срещу нея дори са завеждани различни... Редица хора съдят комисията, защото тя отворила миналото им по този начин. Това са неща, които се уреждат в съда. Но така или иначе, тя се умява в тези години да свърши тази част от своята работа. Това е истинската цел тогава, точно с тази номинация? Аз също подозирам, че е възможно от една страна, тъй като разбрахме, че в закона на БСП, той не знам дали още е внесен, но това, което се чу на пресконференцията, че те ще искат да има някакъв такъв член, че могат да бъдат отварени досиетата, само ако това не противоречи на националната сигурност. Отново се правим опит да се върнем години назад, десетилетия назад поне, от една страна. От друга страна, не знам, аз дори се питам дали това не е някакво заточение на господин Тодоров, изваждането му от парламента и вкарването му в комисията. Не съм сигурен, не знам, може би отстраняването му от парламента, нали, по някакъв начин. Знаете ли какво ме притеснява?
обяснява, че човек може да си каже, ето той вече се готви за новите си функции. Нали, не го познавам този човек, но от вчера върви негов постинг във Фейсбук, в който се вижда само езика, с който той дори реагира на хората, които проявяват критичност. Ми лексиката, например, това той говори за медийни метреси, за паднали типове, за щатни и нещатни сътрудници. Начинът, по който той си служи с обиди. Човек, който иска да заеме един такъв, това е много висок държавен пост и обществен пост, трябва много внимателно да следи поведението си. Той се превръща в страшна миналото и в някакъв смисъл в страшна закона. Пилигрим? Аз имам още едно съображение, което вече не се отнася. Аз мисля, че ние прекалено много се фокусираме върху личността на Антон Тодоров. Трябва да погледнем малко по-общо и отвъд конкретната номинация, защото има реални опасности, които могат да ни се случат. Ако действително работата на тази комисия бъде свръхидеологизирана, поради поставянето на чело на нейната работа на човек с подобни политически страсти, тази свръхидеологизация на практика може да доведе до разрешаване на някакви лични конфликти, лични проблеми. В книгите на самия господин Тодоров са поставени под въпрос качествата на редица лидери, политически лидери от близкото и по-далечното минало. Кои имате предвид? Примерно той за Иван Костов има доста сериозни обвинения и за други, не само за него. Аз лично мисля, че ние се изправяме пред една хипотеза, пред една опасност за това да има организиран опит за промяна на най-новата история на България. Тъй като ако бъдат компрометирани фигурите, които са правили тази най-нова история, независимо с какъв политически цвят те са били, ако те бъдат компрометирани в своята цялост или в своето мнозинство, то тогава се отваря пътя за една ревизия на българската история, която ще пишат тези, които държат властта в България. А това вече наистина е много опасно, защото то би довело до едно легитимиране на статуквото, както политическо, така и икономическо. Би довело до легитимиране на управляващата политико-икономическа олигархия в България. Тя вече почти се е легитимирала икономически. Ще бъде гримирана. Поставила е под своя контрол правосъдието и другите държавни институции. Сега търси само идеологическа легитимност, за да бъде поставена вече в официалната роля на нова българска буржуазия, с кавички аз лично ще употребя тази дума. А само да Георги Харизанов, Институт за дясна политика, дали имаме връзка с него или малко по-късно? Все още нямаме. И тогава едно изречение за миналото още. Знаете ли, аз съм все пак от група хора, които от години се опитваме да вкараме това миналото на Народна република България в учебниците. Това не се случва и не се случва заради един много остър поляризиран дебат в българското общество. Това, което трябва да се постигне, е, че поне до сега гражданите гласуват някакво доверие на резултата на комисията по досиетата, малко или много, през годините. Идеята е, че трябва да се постигне до някакъв консенсусен разказ. Винаги това се казва. Има взрив, има противоположни интерпретации. Това минало по някакъв начин трябва вече да влезе в учебниците. Трябва да бъде спокойно прочетено. То вече е прочетено в книгите на редица изследователи. Това да се случи. Един такъв скандал, превръщането в комисията на място на медиен скандал след скандал, нали, ще има непредотвратими последици и за това вече. То обесилва работата, която беше извършена до тук. Като казвате скандал, няколко думи по големия шум, който се вдигна, завършил с оставката на Делян Добрев. Кумгейт, Зет, Кум, пък той каза, аз нямам сестра, те казват, че имам Зет, как имаш Зет без да имаш сестра. Това, на което бяхме свидетели, като факти, казва госпожа Елена Йончева, долна кампания, клеветническа, както казват от ГЕРБ, има и много призиви да не се приема оставката на Делян Добрев. Какво мислите? Доколкото аз наблюдавах този случай от неговото начало, конфликта започна като конфликт вътре в ГЕРБ. Елена Йончева влезе вече в една конфликтна ситуация, за да обере политически ползи в полза на БСП. Но конфликта започна на терена на самия ГЕРБ. Вътре в ГЕРБ. Това е едното обстоятелство, което е интересно. И второто обстоятелство е защо точно Хасково. Защото ако приемем всички тези факти за истинни, да приемем, че са такива,
За съжаление, трудно ще намерим в България град или община, за които подобни факти не се отнасят. Примери от каварна имаше сега. И точно това е най-обезпокояващото, защото ние си представяме, че имаме един модел на шурубаджанащина, който се възпроизвежда и съществува във всеки един малък или голям град на страната. Изобличение ли е това или клеветническа кампания, или има и от двете? Сигурно има и от двете. Един от големите проблеми на настоящата българска действителност е, че в България ние отдавна живеем в ситуация на така наречената постистина. Понятието за постистина се появи в Англия миналата година, но в България явлението постистина се появи доста по-рано. Поради което ние вече от доста време насам сме затруднени да квалифицираме събитията, които се случват пред очите ни по един ясен и категоричен начин. И случая с Делян Добрев е още едно доказателство за това. Ще включим в разговора и Георги Харизанов, Институт за дясна политика. Здравейте, господин Харизанов. Здравейте, добро утро на вас, на ваши зрители. Първо коментара ви по отстраняване, дали отстраняване или си е оставка действително на господин Делян Добрев. Той самия каза, че е имал среща с премиера Борисов. Изненадан ли сте, че той не е настоял Добрев да не си подава оставката? Доколкото познавам лично господин Добрев, по-скоро инициативата за тази оставка е негова. Аз считам обаче, че самата оставка е грешка. И ако зависеше от мен и бях народен представител, не бих я подкрепил, тъй като в крайна сметка става въпрос за една негова братовчетка, а и въпросът, на който всички ние трябва да си отговорим честно, е ако по стечение на обстоятелствата в наши ръце попадне отговорността за управлението и за партийния живот в цяла една област, тъй като ГЕРБ има кмет не само в Хасково, и в Димитровград, в Харманли, дали ще изберем и ще лансираме хора, които познаваме и на които имаме доверие, или ще търсим кадри по обява от вестника. Нека бъдем честни и нека всеки от нас отговори на този въпрос. А вашият отговор какъв е? Че ако е познат и му вярваме в качествата, дори да е роднина, ще го вземем на работа? Ще избера хора... Моят отговор е, че ще избера хора, на които познавам и на които се доверявам. Ако се наложи да бъдат назначавани роднини, по-скоро бих бил против. Освен това, в крайна сметка, за това го има конкурсното начало. И ако има някакви нарушения на закона, то тогава следва компетентните органи да се занимават с тях. Разбира се, че след като има длъжности, за които трябва да бъдат проведени конкурси, такива трябва да се състоят. Не, по никакъв начин не подкрепим нарушението на правилата, но в случая не разбрах да има такова. Добре, по другия сюжет, свързан с комисията по досиетата и това, което се разгоря в социалните мрежи, стигна се и до отворено писмо до Борисов. Антон Тодоров ли е подходящия човек да се занимава с досиетата и да е председател на комисията? Поред мен, да, но това е мое лично мнение. Аз не познавам в детайли дейността на другите, мисля, че са около 1400 изследователи на този архив. Имах възможността миналата седмица да разговарям в едно студио с госпожа Ляна Методиева. Тя изрази резерви и, доколкото разбрах, общността на хората, които изследват този архив, ще издигне други кандидатури. Това е тяхно право. След като разберем тези кандидатури, тогава реално ще може да направим сравнение. Но за момента господин Антон Тодоров е единственият кандидат. Доколкото опознавам лично него, той е човек, който изпитва искрена страст към тази материя, изключително педантичен, енергичен човек. Според мен лично той би се справил добре. Това, разбира се, е разговор, ако той бъде избран и след като видим и кои са останалите кандидати. Знаете, че той е автор на книгата «Шайка», Бойко, Росен, Цецо и другите. В едно интервю, когато го питат за промяната на отношението му и на интерпретацията към едни и същи хора в рамките на няколко години, той казва: променят се фактите, променят се документите. И казва: аз намерих в гимназията в банки дипломата на господин Борисов, пълно 6, отгоре до долу. Е, като видиш тая диплома, ти говорят разни вършловци, че той е бил чел само Винету, как да реагирате при тази ситуация? Това е контекста на изречението: променят се фактите, променят се документите. Съгласен ли сте? Аз не мисля, че фактите се променят. Мисля, че човек може да открие и други факти, които да добогатят неговата гледна точка, но съгласете се, че с фактите няма как да се променят. Много е странно, че критиката към господин Тодоров от хора, които не харесват ГЕРБ, е за това, че той е писал книга против ГЕРБ.
Тук как откривам някакво двойно критиката вече, на хора, които харесват ГЕРБ и пак са против него? Как си го обяснявате? Разбирам я като критика, която е насочена, може би, към неговото поведение, към неговия изказ, но да, той е такъв, той е енергичен, експанзивен, използва по-цветен и ярък език. Нормално е това да му създава врагове. Доколкото го познавам лично, той няма проблем с това, че има врагове и конкуренти, но наистина въпросът е дали той ще стане все пак председател на тази комисия и нека видим кои са другите кандидатури. За момента той е в хипотезата на единствен кандидат. Ако остане единствен кандидат и бъде избран, лично аз мисля, че ще се справи добре. А това от книгата вярно ли е? От книгата Шайка? Кое е точно от книгата? Всичко. Ами не съм и чел. Не се интересувам. Хора обединени от престъпна цел. Няма как да знам. Такива щуротии сме слушали много във връзка и с разговора с Хасково. Всички говорят за някаква схема. Аз така и не разбрах, например, там каква е схемата. Там излезе един червен депутат, който каза, че се е явил на обществени поръчки, спечелил поръчка за саниране, не е видял никакви нередности в общината и искрено не разбира за какво говори госпожа Елена Йончева. Така че, в крайна сметка, живеем в условията на свобода на словото. Всеки може да пише и говори каквото си иска, но е редно да го подкрепи със съответните факти. Георги Харизанов, Тони Николов, Огнян Минчев. Тема в развитие. Да видим дали това ще е официалната номинация на ГЕРБ и дали ще бъде подложена на гласуване. Очаквате или не очаквате? В сряда, доколкото знам, трябва да бъде гласувано на изтича срока. Усещам, че се говори вече и за нови кандидатури. Благодаря ви. Благодаря ви за участието.